Ребенка идет. Не пол так открыл, ты его снимешь. Чао, здесь даже те играчки-то. Чочо, виж Дани какво хвана. Дани? Se no puva. Дай го на Джоджо да видим кой се получи. Двамата дали се скарат за играчката. И как не дигат дупенци? Смени посоката, дай към мене да му виждам физиономията. Джоджо се чуди ко ста. Докопахе. Давай, давай.
Като за първи сериозен ден по ползение много добре се спая. Да, да, не към следващото. Мамо, побързо изяждаме следващото. Идвай. Това въпрос, чакай да дам за лаут. За себе сме. На кой? Аз гледах просто в екранчето на фотоапарата и заобщо не видях, че Джоджо е там. Дай го сега на малкия да видим. Покажи му на малкия. Не на Джоджо. Джоджо, къде е твоето бъжение? Дани. Дани, виж каква играчка ти дава мама. Оп. Е, трябваше да ги оставиш да се позабавляват двамата заедно. Е, сега нямаме шанс с всичките играчки на Джорджо. Яде мишката. Дъпни се, мамо, пречиш. Дай му тази другата кокачето. Мисля, че стига толкова. Десен, че се стане в офиси.